Здравейте от магазин Герака. Представяме поредният артикул от продуктовата ни гама. Това е душ система за вграждане, пълен комплект. Състои се от смесител за вграждане, един от най-успешните модели на Грое. Самото тяло на смесителя е месингово и има съответно два входа за топлата и студената вода и два изхода, захранващи два консуматора, които в случая са душ пита и ръчен душ. Самото тяло е доста елегантно, произведено от месинг и е доста плитко, така че лесно да може да се монтира без да се налага допълнително вкопаване, допълнителна замазка или изграждането на стена от гипсокартон. Отвън смесителят се състои от розетка, ръкохватка и превключвател. От ръкохватката естествено се задава силата на струята и температурата на водата, а от превключвателя избираме на къде да потече водния поток, към душ питата или към ръчния душ. Следващият елемент е рамо за пита, като може да се избира дали то да бъде таванно или стенно. Един от най-красивите елементи в комплекта е самата душ пита, която е изцяло месингова, хромирана, ултра тънка. Тя има ябълка, позволяваща движение на питата по посока. Дюзите пък са меки, гумирани, антиваровични. Така че при евентуалното им запушване, с леко разтъркване, да могат отново да се отпушат и да изпълняват идеално функциите си. Другият елемент от системата, това е месингово коляно, което е хромирано, но специфичното е, че има и окачвач за ръчния душ. Той има вход за смесената вече вода, изход към който се навива шлауха, а на самия окачвач се поставя съответният ръчен душ. В случая имаме шлаух, който е със специално гумирано покритие за по-голяма здравина, а ръчният душ, освен че е хромиран, също е с меки антиваровични дюзи. Комплектът е напълно готов за монтаж и експлоатация.